Определено стояхте по-добре през първото полувреме от вашия съперник. Какво не ви достигна да победите в днешния двубой? Да отбележим гол. Това не ни достигна и получихме така гол от ситуация, в която за мен нямаше дуспа, но както и да е. Като изключим негативния резултат, доволен сте от вашите футболисти? Владехте инициативата, държахте топката? И като цяло по-добър мач определено от предния, особено през първата част. Жалко е, нали, че така втора загуба. Но продължаваме напред. Пуснахте Марселино като нападател, ще експериментирате още с този вид и стил, с Ранда зад него? Може би да. Може би да. Има мачи, в които така ще търсим и някакви други така по-нестандартни решения. Сигурно представяне за Димо Бакалов, особено през първото по време, доста проби ви направи. Доволен сте от него? Ми, определено отказах през първата част, по-ми се понрави. Така имаше по-добра организация в играта, имаше доста интересни ситуации. Жалко, че не успяхме да отбележим гол. Какво още трябва да се подобри в играта на Лудогорец, за да може да влезете подготвени за пролетния полусезон? Доста има още. Доста има още. Аз мисля, че така сме още далече от това, което искаме да играе нашия отбор, но тези мачове до края, точно това ще ни е целта. Въпреки че се контроли, тежат ли тези загуби на отбора, който е свикнал да печели? Не е приятно. Определено не е приятно. Аз така мислих, че тази загуба, която претърпяхме през първия матч, до голяма степен малко ще се отрази, но радващо е, че пак казвам, първото време стояхме доста по-добре. Жалко е, че загубихме днеска матч без, ми си спомня, да отбора на Оцило да има някакво чисто голово положение, но изводите са за нас. Очаквахте да се отрази в негативен план или в позитивен да надъха футболистите? Не, в негативен. Аз мисля, че играха така доста ентусиазирани днеска. Това ми е коментар. Съдията, справили се? Имахте претенции, може би, при дуспата на Данчо Минев? Без коментар. Merci.